Това е касетката от другото стървище. Почнали са да идват. Яли са от едната патица, която беше с перушина. Изкарали са перушината навънка. Яли са и от рибата на люспи. Значи са започнали вече да посещават и това място. До преди седмица взимаха само храната, която бяхме разхвърляли около касетката. От касетката не взимаха нищо. Но явно вече са се успокоили и са започнали да взимат и от касетката. Това е добре. Може да очакваме сука и от това стървище. Почти се бяхме отказали от него. Но щом са започнали да идват и да се хранят от касетката, ще идваме да го проверяваме и него.